Здравейте, приятели! Както знаете, тъмните теми или режими са доста популярни. Причината е, че използването им може да послужи за запазването на здравето на очите ни. Също така то може да предпази от ниски стойности на хормона на съня мелатонин и така да ни позволи да имаме един по-качествен и по-здравословен сън. Но това не е всичко. Тъмните режими дори могат да спомогнат за подобряване на живота на батериите на нашите устройства. По този начин ние ще можем да ги използваме по-дълго и да се наслаждаваме на тяхната функционалност още повече. Разбира се, не претендирам да съм изчерпал списъка с ползи от тъмните режими, но сами виждате, че те са много и различни. В този урок ще ви покажа как с лекота можете да приложите тъмен режим за вашия WordPress сайт, дори и в админ панела. Както виждате, това е нашия тестови сайт и аз вече съм инсталирал въпросния плъгин, на който ще се спрем в този видео урок, и виждате ефекта от неговата тъмна тема. Само с един клик и се връщаме към нормален светъл режим. Останете с мен до края на този видео урок, за да научите кой е плъгина, как да го използвате и какви са ползите от него. И не забравяйте да се абонирате за канала на OptiBG в YouTube. Благодаря ви изключително много за подкрепата, а сега нека да разгледаме въпросния плъгин. Той се казва WP Dark Mode и в този видео урок ще се спрем над неговата безплатна версия. И така, аз вече съм инсталирал плъгина и съответно съм го активирал. В момента се намирам в неговите настройки в админ панела. Приложил съм някои от тях, но сега с вас ще минем през най-важните. В General Settings, и това са настройките, на които би трябвало да бъдете пренасочени веднага след активиране на плъгина, виждате няколко отметки, които може да включите. По подразбиране, тази втората отметка за Backend Dark Mode е изключена. Съветвам ви да я включите, защото тя ви позволява да получите тъмен режим дори и в админ панела на WordPress. Нещо, което е много важно, защото дори и като администратор вие най-вероятно ще искате да се възползвате от преимуществата на тъмните режими. Разбира се, има други плъгини, които разделят тези функционалности за фронтенд и за бекенд. Уникалното на WP Dark Mode Settings е, че просто комбинира двете в едно. И ето сега ще ви демонстрирам, след като тази отметка е била включена и настройките са били запазени, вие получавате в админ панела ето този чекбокс, който по подразбиране е включен на Light Settings, и ако сега го прехвърля на Dark Settings, виждате, че получихме тъмен режим и за админ панела. Сега ще се върнем на светлия режим за секунда. Можете да контролирате как показвате свича за включване или изключване на тъмния режим за вашите посетители с тази отметка. Също така можете да оставите тъмния режим да се включва автоматично, в зависимост от това дали устройството на вашите посетители е настроено да ползва тъмен режим. И тук долу имате примерно демонстрационно клипче, което ви показва какво точно се случва, когато настройката за тъмен режим е пусната. След малко ще видим това и в действие. Когато приложите всички настройки, аз ви съветвам да включите всички те от General Settings, не забравяйте да кликнете на Save Settings, за да ги запазите. Останалите табове като цяло са свързани с платената версия на плъгина и нямате много голяма възможност за гъвкавост по тях. Въпреки всичко ще минем на бързата ръка, за да видите за какво точно става въпрос. Advanced Settings като цяло е заключен изцяло за платената версия. В Display Settings можете да контролирате в безплатната версия как изглежда случая за тъмния режим. Както вече видяхте от началото на видео урок, аз съм избрал ето тази иконка, но можете да изберете ето такъв switch. Можете да изберете дали да бъде в долния десен ъгъл или в долния ляв ъгъл, и на практика това е единственото, което можете да направите по Display Settings. Отново след промяна не забравяйте кликнете на Save Settings. В Style Settings имате също два избора, които ви предоставят опцията за цветови схеми за тъмните ви режими. Под разбиране е включението този, но вие можете да изберете и следващия до него. Отново не забравяйте кликнете на Save Settings. След което Image Settings е заключен за платената версия, също важи за Custom CSS. Gutenberg блог ви дава инструкции как да се възползвате от Gutenberg, защото този плъгин има свой собствен блог, който може да бъде добавен, и тук, както виждате, ви се показва как това може да бъде добавено с лекота.
за конкретен пост, публикация, страница, къстъм, пост тайп и така нататък, ако използвате Gutenberg. Същото получавате и ако използвате Elementor, който е Page Builder, много популярен при това. Плагина има support за него. Ако сте фенове на класическите кратки кодове или така наречените shortcodes, не забравяйте да изгледате видеята, които имам по темата. Та, ако сте привърженици на кратките кодове, тук имате кратък код, който може да използвате. Всъщност имате дори две възможности за кратък код, който може да поставите абсолютно на всяка реал вашия WordPress сайт. И съответно случая за тъмния режим ще бъде инициализиран точно там, където е поставен въпросния шорткод. И имате опция за Switch Widget, ако желаете да поставите случая за превключване към тъмен режим в сайдбара на вашия WordPress сайт. И така, след като приложихме тези настройки, реално погледнато вече видяхте, че в админ панела тъмния режим се настройва. Видяхте и в фронтенда, че тъмния режим работи. А сега нека да ви демонстрирам, че ако сменя настройките на Windows, както виждате по подразбиране съм на светла тема, за целта първо ще включа светлата тема и в WordPress. И така, ако в момента включа тъмната тема в Windows, автоматично получавам тъмна тема и в WordPress сайта. И съответно, ако изключа тъмната тема на Windows, веднага тъмната тема се изключва и на WordPress. На практика това е всичко за този видеоурок, приятели. Ако имате каквито идеи въпроси, не забравяйте да ги отправите по един от начините представени страница за контакт на OptiBG или оставете коментар под това видео, независимо къде го гледате. Благодаря ви изключително много за подкрепата и до нови срещи!